Еми, както видяхте, отказах. Първа серия тяга от може би не съм правил тяга може би от над 6-7 месеца. Така ще видим какво ще стане с тези килограми. 112,5. Това ми е втора серия, като тук имам 3 по 5. Първата стана петица, цяло се усещах доста добре, но имам още мускулна треска в краката от понеделника, от клека. Първо не се усещам до тези си. Много добре върви. Направих си върботващите серии. Сега започвам с работните серии. Като тук ще пробвам една нова схема. Именно първата серия ще направя за 8 повторения с 55 кг. Втората ще направя 5 повторения с 61 кг. И третата ще направя 15 повторения с 46 кг. И се надявам да се получат. Последна серия за 15 повторения. Тук ще е брутален опис, най-вероятно. Преминаваме към гърба и по-точно гръбане на този лорез. Първа серия за 8 повторения с 69 кг. Втора серия, беков, 15 повторения, намалям 15% от тежестта, т.е. с 57,5. Ще има отказ тук, най-вероятно. Еми, както видяхте, отказах на 13-то повторение, както всъщност и на
военната преса, което означава, че не съм преценил правилно намалянето на тежестите. Трябва да бъде най-дея по-ниски килограми, но ще го имам предвид. Все пак това ми е първата седмица, в която правям тия бек-офф серии. И да. Сега за третата. В такъв случай ще намаля малко, за да успея да направя 15 повторения. Намалих с 5 кг, т.е. 52,5. И мисля, че може би пък ще ми бъдат леки за 15, но ако стигна 15 и не съм стигнал отказа, ще направя 16-17. На макс. Трябваше да сложа магнези, но се пързам. Станаха 10 повторения, много съм доволен. Цел бяха леки, можеше и малко повече. Малко се подцених тука. На следващия път ще е с 30 двойките. Сега връщам на 20 петици за 15 повторения. Бек-офф серии. Това ще е последна серия, трета, отново 20 петиците. Преди малко стигнах 18 повторения до отказ. Сега ще видим с тях, може би 15 вече. Така, вече сме на пето упражнение, като петото е машина за рамо. Тук имам 3 серии, отново бек-офф серии, първата лесница, последните 2 серии са 15-ки. И комбинирам с супер серия за трапец с лост, който е в краката ми и вие не го виждате. Като той също е 3 серии и ги вкарам както пак, ще се повторя в супер серия. След това ми остават любимите мускулни групи за всеки, трапеца, трицепс, бицепс. И доста между другото с тия тренировки доста се напомпвам. Определено помпа е жесток, защото с тия 15-ки и определено се чувствам по малко по-различен начин. Изпотявам се повече и имам някаква така едно такова чувство за по-голяма натренираност, което е много добре. Поне на този етап. Не че е фактор това за мускулния растеж, но се чувствам супер. Щом се чувствам супер, а прогресирам в бъдеще, ще видим. Защото пък не тренирам по този начин. Като, между другото, вие може би не знаете, но аз имах една контузия, не знам, може би е начален етап на дискова херния в лявата част на кръста. Както видях, изпълнявах тяга. Както споменах, не съм изпълнявал от 6-7 месеца. И сега я правих, макар и с леко, 112 кг, което е нищо. И сега почна леко да ми даме на болова кръста в лявата част, ректорите. И не мога да разбера какъв е този проблем. Трябва да отида на преглед, но не отивам. Знам, че трябва да отида, но не отивам. И това е сериозно, но не отивам поради причината, защото знам какво ще стане. И си търся добър специалист. Така че ако някой от вас знае някой добър специалист, който може да ми препоръчате, човек, който може да ме прегледа и да ми даде адекватно мнение, а не да ми каже пий хапчета и не тренирай, ще се радвам да напишете долу в коментарите или да напишете на лично съобщение, ще съм ви благодарен. Защото с тази болка не е окей, прави ми се тяга, а не мога да правя тяга. Сега съм говорил, започвам. Осмица е таргета. Щава се. Уууу.
Между другото, ако някой тренира тук, може да ползвайте тези облегалки, които се допълват много добре към този уред. Защото когато седнете, ви дават таза и самото ви тяло малко по-напред, което прави по-удобна позиция за рамото от тук, избутването. Така че ако правите тук, може да пробвате с облегалките, както и на машината се гърди по същия начин, понеже тя е на същия принцип. А последна серия ще бъде тежко. Преминавам към предпоследно упражнение, което спада за трицепс. Лежанка с тесен хват. С 67 кг и половина. Ще пробваме осмица. Да видим дали ще стане много определено като последно упражнение. Предпоследно. Печката ми стощи от трицепса, рамената. От другите движения. От тук е доста зор. Но пък доста харесвам това упражнение. И скоро почнем да го правя. Килограмите нямат никакво значение. И да, да. Правя си лежанката с 60 кг, но пък се натоварвам трицепса. Айде видим. Едва. Може би на следващия го откажа. Не може би ме направо отказах. След килограми. Сега ще видим на втората серия как ще стане. Едва ли ще мога отново за 8, но поне 7. Навратно ще успея. Слагам на китници, за да пробвам така с тях. Понеже може би ще е най-дея по-добре. Ще е малко по-голяма стабилност. И може би ще дигнат малко тренинга. Сложим магнези. И ми пожелайте успех. О, не. Най-вероятно се затискам за 8. Понеже никога не съм ползвал до сега различни накитници, освен моите. И тези сягат една идея повече, отколкото моите. И това ми беше малко по-странно, но определено стягат до статистиката. И ми беше малко неудобно. Много върши работа. Върши някаква работа. Последна серия правя тук. И отиваме към бицепса. И най-накрая сме на последното упражнение бицепса и приключваме. Сега ще го напомпим до бицепс. Thank you.
Back-off серия. Почвам с осмица на 28.5, след това ще върна на 23.5 за 15. Let's go! Не ме питайте как ги намесих тия тежести от тук, тия дъмбели. Тия, които тренират в CrossFit, не знаят, че тук не е място за дъмбели. Обаче е заето там, от към пейки. Вече не е, бе. Преди малко беше и за да не пречаме хората. Дойдох тук, за да правя бицепса. Между другото, не знам как се е получило аудиото и дали е добро въобще в това видео, понеже съм сложил на шумоизолатор микрофоните, т.е. да изолират самата синия шум страничен, но не е много добре. В смисъл, не се справят много добре тия микрофони. И да, ама няма начин. За да не ми копирайт над канала, трябва да снимам по този начин. Това е 15 повторения с 23.5. И накрая ще размачкам своя мръля, както виждате. Това вече го правя може би от месец горе-долу и се чувствам много добре. Наистина много добре ми се отразява след тренировка. Тренировката стана вече може би около... Почнах около 9.20, а може би 2 часа, над 2 часа, 3 часа горе-долу. Така че да, може би... Ама това е, защото снимам. Но правилно се изпотих. Което не е никакъв фактор за хубава тренировка, но да, просто така ми чувствам се много по-добре. Размачвам. И другото, което е, почнал да се вися на лост след всяка една моя тренировка. И стигнах до минута и 50 секунди висене на лост. Това е след всяка тренировка. Като може да, нали, се мисля да се, че предишницата малко или много вече е изморена от тренировката. И накрая я довършвам с висене на лост. Като в началото една минута едва издържах. И просто си казах, че искам да си подобря този рекорд и да стигна поне 2 минути. И днешната тренировка ще опитам да издържа 2 минути. И да, за вас ще снимам. Тия, които ходят по морето лятото, знаят как имаше едно такова на Sunny Beach особено. Един лост, който се висиш и може спечели 100 лева, ако издържиш 2 минути. Аз не мога да издържа на обикновен лост, а пък какво става за този лост, който там се върти? Не слагам магнезий, ако сложа може би ще те издържа, но моята предмишница е доста слаба, тук цялото ми тяло е слабо, но затова работим по въпроса и да, добре, стречвам, вися се и това ще бъде за днешното видео, надявам се да ви е допаднало, макар че пак се извинявам за аудиото, за качеството на аудиото, защото не е от най-добрите. Да си размачкваш дупето. Между другото, за прасеца не остана време тази тренировка да направя. Но ще бъде с в деня за кардиото ми, който е петък, който беше вчера. Но вчера не го правих, понеже не го бях предвидил. Но от следващата седмица ще правя прасет за деня ми за кардио, след кардиото. Аз вече правих прасет тази седмица, но беше в деня за крака,
което беше понеделник. Сега сме събота и 5 дена са немалко дни. Така че от другата седмица започвам да го тренирам, както си го тренирам до сега, 2 пъти седмично. И то ще го тренирам с това. Кажете го. С кардиото. Общо 4 упражнения за прасец имам седмично, което смятам, че си е прилично. Сега, по принцип, има хора, които казват, че е по-окей да тренирате прасеца си, примерно през ден. Даже някои казват всеки ден, понеже това е малка мускулна група и съответно може да се възстановява бързо. Което е така, не го отричам, но чак такъв акцент върху прасеца си не смятам да слагам. Понеже ми харесва как изглежда, винаги може по-добре, но по-важен ми е клека и тягата. Надявам се всичко да е наред там, наистина. И най-накрая, финално, ако може да се нарече упражнение, не знам, висене на лост. Нека видим дали батко ви Дани ще успее. Всъщност батко ли съм ви? Може да напишете долу в коментарите. Добре. Последния път, минута и 50 секунди. Сега. Силно се надявам да бъде 2 минути. Силно се надявам. Без магнезий, без кофеин, без нищо. Мазолите ме булат. Мазолчета. Айде бе, къде ти замина цялата мотивация? Изпознах се. Ето. И времето, което издържах. Никак не е добре. Това може би се дължи на факта, че имах тренировка за цяло тяло. Имах доста движения, които включваха предмишницата, като тягата, като гребането за гърба. После имах трапец. Там също доста ми се измори предмишницата. Както ви казах, моята предмишница е слаба. Но да, приключвам тази тренировка и съответно видеото. Надявам се да ви е харесало. Оставете по едно харесване, ако е така. Моля, абонирайте се за канала, ако сте нови. Ще се радвам да се впуснете в приключението, в което съм се впуснал аз и цялото общество на този канал. А именно да бъдем по-здрави, по-активни и да не спираме да преследваме целите си. Благодаря ви отново и не забравяйте, че най-доброто те първо предстои за всички нас. Чао от мен! И до скоро!